Международният фестивал за анимационно кино «Златен кукер» бе част от програмата на 111-я празник на розата в Казанлък. В продължение на 3 дни казанлъчани имаха възможност да гледат анимационни филми, еко-музикални и детски, носители на национални и международни награди участвали в фестивали в България, Канада, Швейцария, Австралия, Холандия. Освен прожекциите, малките и големи зрители на «Златен кукер» имаха възможност в организирана работилница да видят как се прави анимация. В дните на фестивала в Казанлък бе неговият директор Надежда Славова. Често посещаваме не само градове в България и в чужбина, за да представим фестивала. Тази година в Казанлък направихме по повод празника на розата, направихме една програма, която е за всички възрасти. В момента това, което виждате, е програма за най-малките, тъй като днес е 1 юни, за празника на децата. И показахме анимационни филми по български детски песнички. Това са песничките от нашето детство. Зайченцето бяло, Шаро и първия сняг, Лит-лит, Калинки. Така правим и вече и български народни приказки. Заедно с анимацията ние се опитваме да поддържаме и българщината, нещо, което е страшно важно, както и вие на този празник, съответно празника на розата. В програмите има различни филми и за млади хора, тъй като фестивалът е фестивал на младата анимация. Има и за възрастни. Нещо, което много ми се иска хората да знаят, че анимацията не е само за деца. Има толкова стойностни филми, които са за възрастни, които ни карат да се замислим над житейски проблеми, над природата, за това начина, по който опазваме. Екологични филми има, музикални също. Има абсолютно всичко. Тази година имаме и пълнометражни филми, 5 пълнометражни филма, които са наистина изключително добри. Те са всичко е на световно ниво, тъй като фестивалът има конкурсен характер. Направихме и миналата година едно чудесно партньорство с оперативна програма «Околна среда» и направихме доста екофилми с това, тъй като те ги финансираха. С това помогнахме на студентите и на младите аниматори да си купят пък техника. «Златен кукер» в Казанлък бе част от поредицата фестивали за популяризиране на анимационното изкуство, организирани в София, Бургас и чужбина.